Тези планини и гори съпровождат пътника чак докато се спусне от Балкана в Котел. Експозиция в местния музей съхранява уникални произведения на местните майсторки. Типичният котленски килим е дволицев. За него казват, че се постилал за 100 години на едната страна, а после за още 100 на другата. В тези килими са скрити десетки универсални символи на живота и смъртта, за които съвременни учени твърдят, че имат общо с изкуството на майите. Семиотиката на тези творби е сложна и богата, простира се далече в бита и ритуалите на българина. През 1860-та килимите още били баграни с естествени бои в типичните цветове на котленската школа – зелено, черно, червено, сиво. Таблите се нарича този модел. Такъв имало в дома на всяка стара килимарка и върху него с питка и мед прохождала първата внучка, за да вземе занаята на баба си. Моделът къдравите звезди се постила в дома на богат човек по Коледа. В него еврейски шестоъгълни звезди свидетелстват, че стопанинът е бил на Божий гроб, а овчарските геги издават занятието на фамилията. След 20-ти години този занаят ще е само спомен. В момента го упражняват шепа жени по селата и още няколко кооперация Котленски край. Ние сме едно предприятие вече, което замира нашия занаят и ние седим тук да крепим само занаята. А къде сте го учили този занаят някога? Ами имаше килимарско училище, аз съм завършила 61-ва година и от 17 юли съм постъпила на работа тук по разпределение. Как се намираше работа тогава за по два випуска да ни пускат нали, в това, тази кооперация, да работим и да не намират работа сега, за двете качки не могат да осигуря работа за през цялата година. Поне за години колко килимарки имаше тук? Ами имаше над 1000. В Котел само? Не само в Котел. В целия Котелски район кооперацията имаше цехове. Младите жени бягат от този занаят? Ами нещата искат друг занаят. Децата нещата викат, че туя и вика нервена работа. Не можем викат. Колко квадратни сантиметра трябва да изтъчете днес? Ами днеска трябва да тъчем на 1 метър 20 сантиметра. Толкова ще трябва да изтъче днес и Стефанка. Вие сега по какъв килим работите в момента? Сега работя лозинките модела, който е стар котленски модел. От годините се работи. Бардуците, лозинките, звезди има птичата, които са съвсем стари котленски килими. Малко хора могат да си позволят цената от 150 лева на квадратен метър. Затова котлинският килим днес по-често грее в хотели на чужденци. Модерната българка не иска да тече. А в миналото бавно потъват една древна система от символи и богата естетика, част от историята ни.